Около 3000 души посетиха благотворителния концерт в събота вечерта. Той бе организиран съвместно от младежкото сдружение Freestyle и Българския червен кръст. В инициативата се включиха родни рап изпълнители. Въпреки че сумата е малка, все пак е помощ за пострадалите от водната стихия. Смятаме, че сумата събрана ще достигне до хората и ще помогне за техните нужди. Плануваме подобни изяви. Кога точно ще се случат, все още не знаем, но със сигурност скоро ще започнем работа по новия си проект. Два дни след събитието организаторите отвориха благотворителните урни, за да преброят средствата, с които русенци се присъединяват към каузата. Това не е първата благотворителност от страна на младежкото сдружение. Миналата година те са направили дарение от 500 лева на дома за деца, лишени от родителска грижа, Свети Димитър Басарбовски. Момчетата казват, че благотворителността в кризисни ситуации е лъчът надежда за пострадалите. Всеки, който желая да помогне, все още може да го направи с празен СМС на номер 1466 или с текст DMS заедно на 17 777.